Здравейте! Добре дошли отново в моята радостна кухня. Аз съм Радостина и се радвам, че сме пак заедно. Като малка, една от любимите ми закуски беше кускус. Предполагам, че повечето от вас обичат и са яли, разбира се, след пържените филийки и мекичките на мама. Днес отново ще използвам кускус в моята рецепта. Този е малко по-дребен, по-различен е от кускуса, който обичам да закусвам, и ще ви представя моя местен пай с кускус. За днешната рецепта ще ни трябва кускус, кайма, 3 различни по цвят чушки, лук, чесън, магданоз, доматено пюре, вода, купче пилешки бульон, зехтин, сол, 1 яйце, лют пипер. Първото, което трябва да направим, е да накиснем кускуса. В тенджерка ще си изсипя тази вода. Във водата слагам купчето пилешки бульон и това нещо трябва да заври на котлона. Когато е вряла водата, слагаме кускуса и магданоза да се накиснат за около 20 минути. Днешният местен пай ще приготвим ето в този огнеупорен съд. Намазвам го с малко масло и слагам малко брашно, за да не ми полепва после самият пай. Докато чакаме кускуса да набъбне, е време да си приготвим чушките, които ще ни трябват. Режем ги първо на половина. И сега, докато режа чушките, се сетих нещо интересно, което искам да споделя като факт. Стефка Саботинова, освен че е изпяла "При тури се планината", има дуети с Тинка Пешева. Един от техните дуети, емблематичен, няма как да не го знаете, е песента за Цонка и червената чушка. Цонкеле чушко червена, 3 пъти в манджа туряна, 3 пъти в манджа туряна, 2 пъти в боклук фърляна. В коментари очаквам да напишете как продължава песента. И жълтата чушка да си нарежа. В подготвената вече формичка сега ще подредим отдолу малко чушчици, но не всичките, тъй като ще ни трябват на няколко пъти. Останалите половинки от чушките сега ще ги нарежем на ситно. Нарязваме на ситно лука, 1 скилитка чесън. В съд слагаме малко зехтин, 2-3 супени лъжици. В мазнината изсипваме лука, чесънчето и чушките. Така за няколко минути запържваме тези зеленчуци. 1 кафяна лъжичка сол. Към всичко това нещо прибавям и каймата, която предварително съм си разбила с вилица и малко топла вода на котлона, за да не ми става на бучки. Ето така трябва да се получи каймата. В каймата прибавям 1 кафяна лъжичка лют пипер, 2 лъжици доматено пюре. Прибавям и задушените зеленчуци. Разбърквам всичко това. Прибавям малко сол отново. Продукта, който остана и още не сме използвали, е това яйчице, което сега трябва да разбия. Половината от яйцето изсипвам в каймата, а другата половина в набъбналия кускус. Време е да подреждаме пая в нашия съд за печене. Трябва да разпределим сместа на 3. Първо слагаме каймата, след това слагаме кускус, чушчици, пак кайма, редим отново чушки и трябва последният пласт да остане с кайма. Ето, че моя местен пай с кускус е вече готов. Трябва да го изпечем. Преди това ще сложим едно фолио отгоре и го слагаме в една дълбока тава, която трябва да напълним поне до половината на съда с вода. Време е да го слагаме да се пече. Местният ми пай с кускус е вече готов, изпечен. Сега обаче имам 2 новини за вас. Хубава и лоша. Започвам с лошата. Не можем веднага да го консумираме, защото
трябва сега да го оставим да се охлади и след това да го сложим за няколко часа в хладилника. Хубавата новина е, че това ястие се консумира охладено, така че дори в топлите месеци може да си приготвите един такъв местен пай с кускус и да си хапвате с удоволствие. Сега ви пожелавам да бъдете здрави, да бъдете креативни, да се усмихвате и да не забравяте винаги да готвите с радост, усмивка и много любов. До скоро! След като охладите пая, може да го обърнете в подходящ съд. Поднесете с домати, целина, мариновани краставички и хрупкав хляб. Ярките ивички пиперка украсяват този апетитен местен пай, дават му настроение и прекрасно се съчетават с каймата и пшеничният кускус. Кускуса прекрасно допълва този пикантен местен пай, който се приготвя много лесно за пикник или като основно ястие за обяд или вечеря.